Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Сега ще ви покажем нашата реколта на село. Вижте колко много домати има. Вижте, прекрасно, много вкусно изглежда тук в парника. Не знаете колко е гореше навънка, сигурно 30 градуса. Вижте, имаме и краставички. Ако успявате да ги видите, сега ще ви покажем ягодите. Ето, показвам ги. Вижте колко е вкусно. В цялата градина имаме и рози. Извинете, че се увехнали, ама както казах е много топло. Вижте колко красиво е тук и колко вкусно изглежда абсолютно всичко. Ето го кучето. Да знаете, защото тръгнах и не ви показах градината. Това куче е по-опасно от бесено куче. Толкова мрази хората, че то не иска да се доближава и мравка до него. Вижте го. Само как ме гледа. Сега ще ви покажа нашия басейн. Ето го басейна. Извинете, че ви го зумнах. Ето вижте колко е топла водичката и тук. Това по принцип е на малкия ми брат басейна. Оня големия синия е моя. Ако чувате кучето как ръмжи, както в миналото ми клипче казах за обявата за котенцето, сега пак ще ви покажа. Има пак бягащи. Ето го пак това котенце, което бяга постоянно. Сега ще го прибера пак за пореден път. Песател път няма да бъдеш. Сега искам ето тук, приятели, да седи и да го гледам. Защо мърда? Сега ще ви покажа и моята прабаба, която е на 89 години. Баба, снимам те в YouTube. Кажи здрасти. Здрасти. Котенцето къде е, баба? Котето постоянно бяга и го качих на обява. Нищо. Ето вижте. Пак ще го прибера. Ако искате, мога да ви покажа пак клипче как бяга. Довиждане, чао и до нови срещи.